Добре, здравейте. Мисля, че няма какво да... Ще почвам направо. Това е моята кандидатура за Private сервера Evilcraft. Да, мисля, че снимам клипа, преди да съм построил всичко, защото да видите, че не съм теглил никакви мапове, или не съм строил никакви къщи. Да, просто искам да го видите. Да, ако искате го запомнете, вижте планината, вижте рекичката. Да, ще видим какво ще се получи след малко. До след малко. И така, здравейте отново. Значи аз тук продължих това, което... Да, съжалявам за това, което трябва просто нищо. Да, общо взето, това след паузата, какво съм горе-долу направил. Външно къщата представлява това, след малко ще ви обясня всичко. Това е къщата, която сега е 8:30, аз почнах в 6. За 2 часа и половина направих, ама без спиране. Да, нека да започваме. Влизането не е нищо особено, но съвсем нормално си. Да знаете, че може да има малък лаг, защото снимам, а пък да, може би само заради това. Да, добре, първо да видим тук отвънка. Това е... После ще видите какво е това, после ще обясня. Това е защото е тук седеш просто едно дърво и реших да сложа картини, за да стане какво. Това е нещо като... Не е тераса, не е веранда, тук вижте какво става. Да. Да. Видяхте го вънка. Това е стаичка общо взето с всичко нужно легло, печка, ендър чест, един нормален чест. Това абсолютно всичко нужно за оцеляване. Има и само една лампа, която е предостатъчна, за да освети цялата стая. И тук съответно има абсолютно същата стаичка за двама човека. Или да се ги редувате, да знам. Тук пак има картини, защото не знам какво да сложа. Тук е празно. Съжалявам заради това, че е празно, но просто не знаех какво да сложа, пък да, пък това ми беше време, защото исках да го направя вънка. Тук има абсолютно същите работи, които са съвсем нужни за мене за оцеляване. Това е общо взето. Исках общо взето да се получи както къщата. Може би изглежда странно, но аз съм доволен от нея. Да, ето, казах ви да запомните рекичката, планината, абсолютно същите са, не съм теглил никакъв мап. И да, общо взето това е. Тук се качваме, тук има стълбички. И се качваме тук горе. Това съм го направил мишлено това дърво, освен за да сложа капака, защото иначе е много удобно надолу, не може да скача тук горе. То е също и за качване и да се слиза по това. И тук да си гледаш. Може да си... Да знам. Изглежда хубаво според мен. И тук е всъщност това цялото. Това е... Иска да направя нещо като паразалка. И се получи всъщност. Според мен е готино. И да. Тук съм сложил дръвчета. Декорация много... Не съм слагал много декорация, защото искам да го направя бързо. Повтарям. И да, общо взето това е. Това е цяло за къщата. И да почнем информацията. Значи аз съм от Стара Загора. На 12 години съм. Още какво да кажа. Да, защо искам да вляза в сървъра, може би. Искам да вляза в сървъра, защото ми харесва, че всички са отборни, всички поддържат връзка и са приятели всички, никой не грифи чуждо. И просто това много ми харесва като идея. Също не влиза всеки човек, защото специално аз нормалните сървъри
влизат абсолютно всякакви хора, докато тук се избират определени хора с таланти за строене. Ако би го нарекал таланти, защото не можа да избера друга по-точна дума. И да, общо взето, харесва ми, че всички си помагат. Също ми харесва, че понякога се правят шеги, обаче не да речем грифане или такова, да речем да построят нещо до къщата, върху къщата. Да, за да щупят малко ситуацията. Всичко е направено красиво, всичко е направено с внимание. И да, просто самата идея за това много ме харесва на мене. И бих желал да участвам във всичко това, защото не би го нарекал мечта, но нещо като желание. Това да стане и да, общо взето. Още какво да кажа? Мисля, че няма какво повече да кажа. Сега също защо искам да вляза в сервера. Ако сетя още нещо. Може би защото да, също нямам и купен Майнкрафт. Надявам се това да не е проблем. Имам предвид, не ми е проблем да си купя. Аз мога да си купя, ако трябва, но според мен е малко безмислено да давам пари за игра, защото все пак играта е за забавление. И когато даваш пари, то е абсолютно също. Само дето може да слагаш скини, да влизаш в няколко сервери. Според мен това не е нужно. Ако се налага, вече да съм с купен, ще се я купя, ама... Да, казах моето лично мнение. Дали смятам да снимам в сервера? Може би ще снимам, обаче както виждате, аз съм с най-обикновена програма Bandicam. Аз просто исках набързо да го направя този клип, защото не ми се чакаше и да. Това беше като цяло. Още какво да кажа? Се сещам общо взето за друго. По къщата. Беше ми трудно всъщност да я построя. Изглежда всъщност, може би за някой изглежда елементарно, но аз такова също обичам такива дървени къщи, базирани на най-обикновени, но моделите им странни. Това всичко се дължи всъщност на моята фантазия. Всичко с стълбите. Аз всъщност много от нещата станаха съвсем случайно. Това като празалката, това са тук стълбите, това тук външното. Иска да се получи като все едно държи етажа, все едно на някакви прегради, не просто да е някакво изкочило. И да, външния декор, съжалявам, че нямах време да го довърша, но да, и общо взето, мисля, че това е за сега. Надявам се да бъда приет. И да, довиждане.